Window, беше. Паце, стига бе, човек! Заскъде си от! Не! Не, човек! Не! Убих ли го този? Треднахте ли бе? Да бе, човек! Треднах бе! В CS! В CS тредна ли бе, човек? Какво е бе? Не му поверам. Беха му наредени, човек. Да, човек, бахте тайминга, беше това хубаво, защото ги разсеяхме на палас. Да, Добре, добре.